При полагането на клетва пред парламента в Скопие, Гордан Селяновска не произнесе пълното име на Република Северна Македония, а наричаше страната си Македония. Това стана повод гръцкият посланик да напусне церемонията. Позиция по повод скандала в югозападната ни съседка получихме от президента Румен Радев. В нея държавният глава посочва, че България не приема изявления и поведение, които противоречат както на договора за добросъседство, така и на други международни договори, които Република Северна Македония е подписала. Радев заявява, че европейската перспектива на Северна Македония зависи от стриктното изпълнение и на одобрената от Европейския съюз през 2022 преговорна рамка. Рамка, която, цитирам, за сведение на отговорните институции в Република Северна Македония няма да бъде ревизирана, казва президента. Позиция с подобно послание дойде и от служебния премиер и външен министър Димитър Главчев. В 2017 година ние сключихме договор за добросъседство с Република Северна Македония и сме последователни в подкрепата за нейната европейска перспектива и не само нейната, и на всички държави от Западните Балкани. Но условието остава същото. Ако някой иска да се присъединява, трябва да спазва правилата. Извън позициите на българските власти, размяната на остри реплики между Гърция и Северна Македония продължи и вчера. Гръцкият министър-председател Кириакос Мицотакис определи като провокативно решението на новия президент на Северна Македония да наруши клетвата си. По думите му, Силяновска подкопава бъдещите перспективи на своята страна. Силяновска от своя страна отговори, че ще спазва конституционното име Северна Македония, но има, забележете, личното право да ползва и само Македония. Затова ли се повече в соцносталгията Северна Македония ще обсъдим с дългогодишния кореспондент на обществените медии в Скопие и журналиста от дневник Ангел Петров. Костадин, чакайте, че забравих да ви кажа името, разбира се, Костадин Филипов. Здравейте, добро утро и на това. Здравейте, добро утро. Здравейте. Да ви попитам, затъва ли се повече наистина в соцносталгията Северна Македония, господин Филипов? Първо към вас, може би. Как да кажа? Връща се в едни стари времена, когато страхувам се лично аз, когато държавата беше вкарана в една изолация, от която много трудно излезе. Що се отнася до реакцията, която последва проявата на Силяновска Давкова на пристъпването на длъжност президента на Република Северна Македония, мисля, тя вече като лавина набира и извън регионална стана и глобална. Прочетете реакциите на Държавния департамент на Съединените щати и ще стане ясно за какво става дума. Даже днеска четох един мой колега, журналист дългогодишен в Република Северна Македония, който каза, чуда се защо ядосваме този, на когото утре ще трябва да се моли за нещо. Като казахте реакцията на Държавния департамент, направо да я кажем, насърчаваме продължаването на диалога между Северна Македония и България, който се корени в общия ангажимент за бъдещето на Република Северна Македония като пълноправен член на Европейския съюз. Това е изявление на Държавния департамент пред Гласа на Америка. По-нататък, по отношение на действието на Гордана Селяновска и съкръщаването на името на държавата, на която тя стана президент, Съединените щати казва следното, остават твърдо ангажирани с споразумението от Преспа. Сега, ще се щупи ли тънкия лед, по който вървят новите управляващи от ВМРО ДПМНЕ, като съкръщават, казват, че имат лично мнение как да използват името, което е записано в международен договор, и то специално за Преспа, независимо, че настоящия министър-председател Кириакос Мицотакис вече каза, че и той е бил против това споразумение, но договорът е подписан и той трябва да се спазва, господин Петров. От реакцията на гърците, които са най-силно пряко засегнати в тази ситуация, можем да видим, че те са в позиция на изчакване. Вярвам, че това е най-умната позиция. Македонския публичен дискурс по такива деликатни теми е взел много от гръцкия и те знаят с кого си имат работа от среща. И мисля, че те знаят това, което и ние трябва да имаме предвид. ВМРО-ДПМНЕ в момента прави две неща. Едното е, че опипва почвата на позволеното. Иска да види докъде може да стигне. Иска да размаха в началото големите приказки, за да видим колко далеч може да си позволи да реагира. Ама не е ли време вече да излезе от ролята на детето, което се пари като натисне, като пипне котлона и ама то горещо бе. Не, първо тя дойде с това нещо на власт, освен на вълна на протест срещу какво ли не. И сега как ще вземе завой обаче? Трябва да взима завой. Има един много голям процент от хората, които са гласували за ВМРО-ДПМНЕ,
които трябва да бъдат обслужени от към очаквания. Вътре в партията има много голям процент от хора, които искрено вярват в цялата тая работа. И сега Мицковски е в незавидната, аз не бих искал да съм на негово място, позиция, в която той трябва да се опитва да играе между различните интереси в партията. Аз мисля, че той е показал с опита си да се заиграва и с мълчанието, което показа, че владее по някакъв неочакван за мен начин, и с другите гръмки изказвания, че се опитва да лавира. Дали ще успее, ще видим. Господин Филипов, обаче аз да се върна и към гръцката позиция, защото Мицотакис беше много рязък, казва, че Скопие застрашава европейското си бъдеще по този начин. Трябва да се, обаче... учим от гърците в последователност, в защитаване на позиция, която обслужва националните интереси на гръцката държава. Може би и в това студио съм казвал, че колко, независимо от това, коя политическа сила е на власт в Атина, защитата на националните интереси на Гърция, както Атина ги разбира, е първостепенна, независимо. Всички си спомняме този 1-милионен митинг в Солун. Точно това в искам да ви кажа. В момента е на власт в Атина гарнитурата, която и политическата партия, дори бих казал и политическата фамилия, една от видните в Гърция, която беше и през 1991-1992 година, когато беше обявена Република Македония като суверенна и независима държава. Така че нищо чудно няма в това. Мицотакис вчера може от вътрешно-политически и всякакви други съображения да е казал, че не приема Преспанския договор, но щом той е вече гласуван, щом вече е подписан, той трябва да се спазва. Да ви попитам обаче така. В Северна Македония няма ли да действат по старата изпитана схема? Гърците ни притискат, ние обаче ще си мразим безплатно България, защото е по-лесно. И така да реагират. Защото и по време на кампанията никой на практика не припомни на тези хора, развяващи звездата на Вергина, че всъщност те вече не се казват Северна Македония, те вече не се казват Македония, а се казват Северна Македония. Именно заради гърците. Те поискаха да бъдат премахнати дори от шахтите тези звезди на Вергина. Обаче виновни излизат само българи. Българите. Така е. Ангел много добре го каза, че в Скопие много добре знаят какво би могло да последва от Гърция, защото са им цървали по парата. Вие много правилно казахте, че те са от Атина са такива буквалисти в спазването на всичките клаузи от Преспанския договор, че най-важната, най-чувствителната част от този договор, а именно името Северна Македония, няма да останат към него безразлични. В никакъв случай. Но какво да се прави? Наистина цялата предизборна кампания беше антибългарска в основата си. Според мен беше и до голяма степен анти и европейска, но това искаха избирателите, това получиха. Да, сега ще видим как ще вземат завоя. Аз се шегувам винаги, че по това най-много си приличаме, че и българските политици някак си странно вземат завоя. Сега ще видим как Северна Македония ще го направят. Господин Петров, да ви питам, сега това с личното мнение, как ще произнесеш клетвата, защото тя е юрист, Гордана Силяновска. Въпросът сега е, защото беше поставен и ако не се повтарят думите от клетвата, която председателя на парламента изчете коректно, а тя редактира, клетвата влязла ли е в сила? Всъщност, встъпила ли е в длъжност Гордана Силяновска като президент на Северна Македония? Аз не знам дали някой от нас в студиото е конституционалист. Аз такава претенция няма да имам, особено в македонска конституция, която ние чакаме да видим дали ще се промени за вписване на българите за начало на преговори с Европейския съюз, но мисля, че тълкованията вече започнаха и напомниха и в Северна Македония, напомниха колко много път, дори самия факт, че водим този разговор, има да извървите първа Северна Македония към Европейския съюз. А там се изредиха различни пристрастни в различни области, конституционни съдии, други юристи и прочие, които се опитваха или да защитят, или да нападнат много рязко станалото. Да. За мен то показва друго, много накратко. То показва един подход на стратегическа двусмисленост, който е възможен за ВМРО-ДПМНЕ отчасти и заради грешки на старите управляващи, да си го кажем. Те така и не положиха пълни усилия да приведат, да интегрират напълно вътрешно-политически употребата на името Северна Македония. Оказва се, че дори на места в изборния кодекс, който е гласуван по време на правителството на СДСМ, не пише Република Северна Македония. И после,
правилно или грешно, ВМРО-ДПМН използват, обръщат, ама ето, ма тя ползва процедурата, записана в изборния кодекс. Да. Тоест, ВМРО-ДПМН сега стъпват на грешки, които по различни причини, които да не се връщаме да коментираме, вече бяха направени и се възползват от хаоса, който беше завещан с всичките добри намерения на социалдемократите. Да, кажете, защото ми е любопитно вече да пренасочим разговора и в геополитическите. Договорът беше подписан на 18 юни 2018 година. В него беше записано, че до февруари 2024 година личните документи в Република Северна Македония трябва да бъдат сменени на всички граждани на Република Северна Македония, като в тях, в личните документи, шофьорска книжка, паспорт за лична карта или паспорт за пътуване в чужбина, трябва да пише, че те са граждани на Република Северна Македония. Изчакаха 7 години, 6 години и половина, до последния момент, управляващите от Социал-демократическия съюз и правителството на Димитър Ковачевски, все се надяваха, че в някакъв смисъл, в някакъв момент ще се случи това, че Преспанското споразумение да бъде преразгледано, тази клауза да бъде отменена и хората си пътуват със старите паспорти, със старото име. Не се получи. И това предизвика един огромен хаос, защото се оказа, че без промяна на личните документи не можеш да мръднеш от границата и си оставаш затворен в Република Северна Македония. И това беше използвано и в предизборната кампания. Но да беше само това... Те доста често, включително и ръководството на ВМРО ДПМН, разчитат все пак, за да пътуват в чужбина, и на българските си лични карти, с които разполагат. Но да ви насоча вече към този вектор, който Скопие все повече явно ще следва. Тъй като дълги години сте прекарали, разбира се, в Северна Македония. Кажете ми, от кога се появи това унгарско влияние и в медиите, и в бизнеса в Северна Македония, защото тук много се подценява. Има много хора, които припадат от удоволствие, когато говорят за Виктор Орбан, а всъщност не разбират, че именно човека, който все повече и повече се изявява като троянски кон в европейската политика, всъщност пречи и на добрите взаимоотношения, европейската перспектива на Северна Македония. Унгарското влияние се появи още по времето на Никола Груевски. И не беше случайно никак, че той намери политическо убежище в багажника на колата. Багажника на колата с помощта на унгарските тайни служби. Да прекусиш там няколко граници, да стигнеш в Будапешта и сегашният патронаж, който Виктор Орбан му оказва през тия години, когато той избяга от местното правосъдие. То не е чак толкова тежка операция за да прекараш някого през границата с дипломатически автомобил. Разбира се. Поне не е онзи автомобил као самолет, както беше в онзи запис на Никола Груевски. Както да е, но още по негово време се появи унгарското влияние. Ако се върнем много назад в историята, ще видим, че стремежа на бившата австро-унгарска империя, на която външен министър е унгарица Гьорг Андраши, граф Гьорг Андраши, винаги е било насочено към Югоизточна Европа, към Балканите и така за най-контролиране на най-прекия път към топлите Южни морета и така нататък. Но това е история, както се казва. Но в крайна сметка едни от първите, които поздравиха Гордана Селяновска, първият който държавник, чуждестранен, който поздрави Гордана Селяновска, беше Виктор Орбан. Той беше последно от Александър Вучич. Да. Сега да не се чува зрителите какво виждат на екрана. Това е част от стартиращата след половин час международна конференция България в еврозоната. Кога? Разбира се, когато започнат изказванията, ще се включим. Там е поканен премиера Димитър Главчев. Видях и сега и управителя на БНБ Димитър Радев. И министъра на икономиката Петко Николов също ще бъде там. Ще чуете изявление, когато работата на форума започне. Сега да продължим разговора с господин Петров. Не случайно тук с поздравленията от Виктор Орбан и Александър Вучич. Имаше и още едно скрепящо звено в миналата седмица, когато китайският лидер Си Цзинпин посети първо Белград, после отиде в Будапешта. До каква степен китайските пари и руското влияние, което се прокрадва и в военен аспект, говорим за този странен
хуманитарен център около Ниш, ще създава зона на напрежение на Балканите. Имайки предвид, все пак и така. Така да започнем, после ще минем и за Косово, да си кажем две думи. Ако нещо се обърка, според мен това ще е продукт не на огромния ресурс, който е вложил Китай, или Русия, който Русия не е вложила толкова огромен ресурс, нека не се лъжим. Сърбия е много по-добър приятел на Китай, отколкото Русия е била последните много-много години, да не се изхвърлям. Но това би било грешка на ръководството в Белград, защото това е дългогодишна традиция, който управлява Белград, иска да балансира, иска да гледа на възможно най-много глави, да си клонира главата на изток, на запад, на север, на юг. А не мисля, че има непосредствена опасност, но Китай работи по метода на количествени натрупвания. Китай просто плете мрежа след мрежа в различни точки и зависи колко далеч ще бъде допуснат да стигне. Опасност днес, утре не мисля. За съжаление няма да имаме време, защото ще да ми бъде любопитно да чуя вашето мнение за това дали един подобен, подобна зона на напрежение, което се превърна онзи манастир и сръбските, просръбските, как да кажа, паравоенни формирования около Косово, дали ще се прехвърли в Македония, защото в крайна сметка това може да бъде и опит за провокация, как ще реагират тези слаби звена в НАТО, но ще ви попитам дали вярвате, много кратко обаче и от двама ви, ще се състави редовно правителство между ВМРО ДПМН и Влен на Таравари, или може човека Мицкоски да си внуши, че може да направи и правителство само с изключените и напусналите от СДСМ знам или левица, господин Филип? Според мен правителство ще има и то ще бъде коалиционно между най-голямата партия на македонците ВМРО-ДПМН и опозиционната коалиция от албански партии, така наречените заслужава си. Но, както при първите разговори са уточнили някакви принципи, на които да стъпи това правителство, но Таравари е казал, че ако през първите 6 месеца от съвместната работа на този кабинет не се направят промени в Конституцията, които да отворят пътя на Република Северна Македония към започване на преговори за членство, участието на тази албанска коалиция ще бъде преразгледано. Само едно изречение, господин Петров. Без голяма албанска партия във властта, две спечелиха, има голям риск от нов конфликт, така че никой няма да го допусне. Доколко силен ще бъде натиска на Влен за промяна в Конституцията, предстои да видим. Добре, благодаря. Костадин Филипов и Ангел Петров, говорихме за раната Северна Македония, дали това нещо ще продължи. Разбира се, стискаме палци, разума в край Вардар да дойде, да бъде на първо място и тези хора да осъзнаят, че европейската перспектива е това, към което трябва да се стремят.